имам едно предимство пред човека, който излезна преди мен на сцената и този, който предстои да излезне след мен. А именно, че съм все още ученик. Поне така го наричат мама, баба, деди, съседа на село. От време на време се случва да му кажат университет, но това не е много често. Сега сигурно си казвате какво ново мога да науча от едно 20 годишно момче. Какво той знае повече от нас, но ви професор Бушнакова е решила, че има. Мили родители, учители и скъпи студенти, бъдещи такива. От всички места, на които съм стоял на сила, в университета ми е любимо. Сутрин няма кой да ти каже, ставай, че след малко си на училище, и след това няма кой да те накаже, за дето не отиде. Общо взето, контрол липсва, или поне за тези, които не са родом от София, за другите съжалявам. Колкото и да ми е хубаво понякога, това е един от най-големите проблеми, с които се сблъсквам от една година насам. Вижте, когато бях малък, ми се казваше, сега ще ядеш, сега ще спиш. Ще пишкаш сега, за да не се напишкаш по-късно. В детската градина беше същото. В училище малко се промениха нещата, тогава ми се казваше къде, кога и какво да науча. След това трябваше да посещавам всичките извънкласни задължителни дейности. И накрая вечерта какво да донауча за следващия ден. Поставяха ми се граници, които не си налагах аз самия. Взимаха се решения за мен, без мен. Изграждаха ми се нужди, без да го осъзнавам. И накрая след най-грандиозното събитие до момента в живота ми, а именно абитуриентският ми бал, се налагаше всичко това да започна да правя сам. Намериха се много хора, които да ми дават много ясни насоки, но нито един, който да ми даде причината да направя всичко това, което ми се казва. Защо? Какво ще стане с мен, с света, ако един ден не отида на училище или вместо шестици изкарам четворка? Мамо, моля те, кажи ми, защо трябваше да ходя на танци и на карате, след като от мен се очакваше да стана адвокат? Контролът, който се прехвърля от учител на родител и обратното, се предполагаше да бъде причината, поради която от мен ще стане човек. Но представете си да държите едно куче на каишка и да му давате всичко, от което се нуждае. Накрая, колкото и добре да сте се грижили за него и го пуснете, предполагам, ще избере свободата и ще си тръгне. Всички се опитваха да ми помогнат, но никой не ме научи как да помагам на себе си и да се справям с живота всеки ден. Не ме разбирате погрешно, смятам, че училището може да даде много, но не може да ни следва до безкрай. Затова се следва и ти. Превъзпитавай се, мотивирай се, поставяй си граници. Продължи да учиш и след училищните си години и може би тогава няма да съжаляваме, че рано или късно децата ни ще заприличат на нас. Мамо, радвай се, това от теб съм го взел. Благодаря ви.